Здравейте! Днес ще изпробваме един трик за много готино видео, което веднъж, както си гледах шоуто в YouTube, ми попадна, така че да го видим. Този си хвърля телефона нагоре и се получава ето това много готино видео. Така че сега ще го опитаме. Тази част надявам се да я няма. Ето, включвам камерата. Сега ще кликнем на видео запис и отиваме да го направим. Сега аз ще метна телефона и ще заснема въпросното видео и накрая ще покажа крайния резултат. Направих видеята, метна го няколко пъти, за да имаме няколко варианта. Да видим дали ще получим същия резултат. Така, добре хора, ето го. Както виждате, не е най-желания резултат. Така че това видео, което гледахме, със сигурност не работи. Тъй, че не го правите, за да не вземете като ония да си щупите камерата. Ето пак, това не става за нищо. А сега чао от мен и приятна събота и неделя!